Здравейте, започваме с темите от днес. Законопроект за противодействие на тероризма трябва да бъде изработен от Министерския съвет. Това стана ясно след консултативния съвет по национална сигурност при президента, който беше свикан след изборите заради кризата с бежанците и променената геополитическа обстановка. Държавният глава Росен Плевнелиев определи срещата на ресорните министри, премиера и лидерите на парламентарните групи като много успешна. Какво трябва да съдържа законопроекта за противодействие на тероризма, обаче, не стана ясно. Ето още от изказването на президента. Членовете на КСНС считат, че за България тези кризи се допълват и от липсата все още на ефективни гаранции за енергийната ни сигурност. Зависими сме от един доминиращ доставчик на газ, а свързаността ни с съседните страни е недостатъчна. България трябва да продължи да полага усилия за запазването на своите позиции, за транзит на енергоносители. Сред глобалните фактори с негативно отражение върху различните аспекти на националната сигурност са също слабото икономическо развитие, бедността, социалното изключване, безработицата, особено младежката безработица, сътресенията в финансовата сфера, промените в природната среда и климата, демографските проблеми, религиозното противопоставяне и радикализирането на отделни обществени групи в държави в непосредствена близост до нас. Заплахи за информационната сигурност и други. Констатираме, че страната ни все още не е изградила необходимата система и не разполагаме с достатъчно ресурси, за да се справим ефективно с засилващите се киберзаплахи. В края на октомври, то в условията на изборен процес, станахме свидетели на най-голямата досега кибератака срещу България. Фактът, че тя бе направена в деня на избори и референдум, показа, че тя има ясна цел и е провокация към обществото и държавата. Тя демонстрира сила в киберпространството, която много малко държави притежават, но и показва уязвимостта на страната ни. Атаките към сайтовете на голям брой държавни институции затрудниха работата им и са ясен индикатор за мащабите на опасността. Това е нова опасност, която се нуждае от задълбочен анализ и разработване на достатъчно ефективни мерки за противодействие, като използваме и опита на партньорските служби за сигурност. Необходимо е да се вземат спешни мерки от нормативен, институционален, кадрови и ресурсен характер. С толкова много различни и сериозни заплахи около нас, отговорът, който ще дадем, е определящ. Трябва да инвестираме в сигурност и отбрана. Кризите взаимодействат помежду си, което води до ново, невиждано досега ниво на непредсказуемост в международната среда за сигурност. Гражданите усещат нестабилността. Само заедно с нашите партньори от демократичните държави и чрез членството на България в Европейския съюз и НАТО можем да се справим с предизвикателствата пред нас. Членовете на КСНС считат, че характерът и остротата на всички политически, асиметрични, икономически рискови заплахи за нашата страна в средносрочен план ще се запазят. Необходимо е мобилизиране на целия кадрови, финансов и технологичен потенциал на страната за тяхното неутрализиране чрез предприемане на адекватни мерки. Необходими са допълнителни стъпки по отношение на засилването на функционалността на всички служби в сектор сигурност, преодоляване на вътрешното напрежение, което се забелязва в някои звена от сектор сигурност и осигуряването на необходимите ресурси, които да позволят адекватно противодействие на заплахите за националната сигурност. Въз основа на изразените становища, Консултативният съвет за национална сигурност отправя следните препоръки. Първо, Министерски съвет да предложи мерки, насочени към оптимизиране дейността на структурите в сектор сигурност и подобряване на способностите им съобразно променената среда за сигурност. Второ, Съветът по сигурността при Министерски съвет да приеме план за действие в ситуация на мащабна бежанска и миграционна вълна, на която и да било външна граница на България, който да бъде осигурен финансово и технически. Основен приоритет е ефективната защита на държавната граница. Трето, Министерски съвет да разработи и внесе в Народното събрание проект на закон за противодействие на тероризма. Четвърто, Министерски съвет да осигури кадрово, финансово и технологично звената за киберсигурност за изграждане на способности за ефективно и своевременно противодействие на кибератаки. Министерският съвет да приеме стратегия за киберсигурност и план за нейното изпълнение.
да се създаде подходяща структурна организация, която под ръководството на Национален координатор по киберсигурност да осъществява непосредствено дейностите по изпълнение на стратегията за киберсигурност. Пето, Министерски съвет да инициира законодателни промени с цел хармонизиране на нормативната база с тази на Европейския съюз и НАТО по отношение на защитата на комуникационните и информационните системи. Да се използват пълноценно международните механизми и програми за изграждане на общ капацитет и способности за киберзащита. Шесто. Всички компетентни институции активно да работят за формиране на единна европейска позиция, насочена към постигането на трайно решение на конфликтите в Близкия изток и Северна Африка и миграционния натиск. Седмо. Българските институции и политическите партии да работят активно за формиране на единна европейска позиция за разширяване на зоната за сигурност чрез ускоряване на евроинтеграцията на страните от Западните Балкани при спазване на критериите за членство и гарантиране на българските национални интереси. Осмо, своята дейност, българските институции и политици да участват активно в процеса на намиране на трайни решения за справяне с причините за миграционната криза в няколко направления. Премахване на причините, пораждащи засиления миграционен натиск. Стабилизиране на политическата и икономическата обстановка в конфликтните региони и държавите на произход и транзит. Засилено сътрудничество с страните на произход и транзит и трайното им ангажиране в борбата с нелегалната миграция. Повишаване нивото на гранична сигурност. Прилагане на ефективна политика на връщане и изпълнение на спогодбите за реадмисия. Подпомагане на изграждането на капацитет и предвиждане на достатъчно финансови ресурси за най-засегнатите от миграционен натиск държави. Благодаря ви на всички. След консултативния съвет по национална сигурност и вътрешния министър Румяна Бъчварова беше привикана пред депутатите в Комисията по вътрешна сигурност. Тя трябваше да говори за проблемите с полицейските протести и как вижда решението на проблема. При нас студиото е лидера на НФСБ и част от Патриотичния фронт в управляващата коалиция Валери Симеонов. Добър вечер, господин Симеонов. Добър вечер. Каква беше позицията на Патриотичния фронт днес на консултативния съвет? Каква позиция защитавахте вие и защо? Как участвахте в него? Значи, това е една рекламна акция на президента. Добре е това, че я провежда, защото иначе ще забравим, че имаме президент. Лошото е обаче, че тя може да бъде определена с известния сборник разкази на Джером Джером, празни мисли на един празен човек. Защо сте толкова остър и критичен? Не съм остър, просто казвам, отговарям... Защо не са празни приказки? Защото закъснява консултативния съвет? Което мисля. Не, просто защото... няма... Нито е закъснял, нито е обсъдил нещо сериозно, нито е взел някакви решения. Това, което чухме, бяха така наречени купешки изрази, фрази, зад които няма нищо, не се крие, нищо ново не чухме. Трябваше ли да има консултативен съвет, за да някой да ни каже, че трябва да се защитаваме границите? Слава Богу, благодарение на нашите предложения, границите са сравнително добре защитени. А кажете, как ги защитаваме? Благодарение на оградата, която направиха. Знаете, че потока е най-малък през България, така че сега да се предлагат някакви... Няма популистично да използвате твърдението, че има ограда по границата и затова е най-малък поток. Знаете добре, че е малък поток, защото Турция така е решила. Или защото не иска да стоят при нас. Не е така. Между трафикантите, между тези, които прекарват големи групи, между самите бежанци също върви информация, тя тече ежедневно. Знае се какво е казала Меркел, знае се какво е настанало, знае се, че има гръмнат убит човек в България, знае се, че има ограда. Това са основните причини за този поток да не преминава, защото най-късият маршрут е през България. Убития. На картата, като се види... Убития, да. Бежан, защо го вкарвате сега сред причини? Защото е супер, той сравнително супер късно беше. Супер новина. Така е, но сравнително късно беше застрелян. Точно така, обаче, ако забелязахте... Този инцидент, защото това е инцидент, не бих казал, че е нещастен, той е закономерен и бих казал, че такива инциденти трябва да има с хора, които не спазват закона, но този инцидент беше в началото, ако забелязахте вие или вашите зрители, началото на една нова вълна от афганистанци. Mm-hmm. Допреди това, може би месец преди този случай, основният поток, който минаваше през
местата, където все още няма ограда, беше все пак от Сирия, имаше и от други държави, но масовото нахлуване на афганистанци, млади хора по на 20-30 години, без семейства, без деца, фактически започна долу-горе малко преди този инцидент. Аз имам информация, защото идвам от този район, защото имам и обекти в Странджата, в непрекъсната връзка съм с гранични полицаи, с колеги, които имат ловни стопанства. И мога да ви уверя, че този наплив се усили тогава, когато се преградиха равнените места в, с ограда в Хасковска и в Ямболска област, Лесово, Капитан Андреево, и те се пренасочиха през доста неблагоприятния терен на Странджа планина. Притеснява ме това, че защитавате този инцидент, както вие го наричате. Притеснява ме това. Не, защитавам България. Защитавам България. България е независимо суверена държава и всеки, който преминава границите, нарушава закона, следователно той е закононарушител. И го вкарвате сред причините, поради които не искат да минават от тук мигранти. Тоест, това е една от причините, според вас е ненужен този консултативен съвет, защото ние си ги пазим, стреляме си по границата. Да. Две основни причини има да бъде по-малък потока, които са изцяло в заслуга на нашата държава. Това е първото, че първа България започна да изгражда така мащабна ограда, която е непреодолима. Те няма нищо общо с унгарската изсипа на няколко рула тел, нищо общо няма с това. Нашата си е сериозна ограда. Тя е двойна и така нататък. Но второто е това, че много бързо се разбра още преди година, че бежанците, емигрантите по-скоро, авантюристите най-вече, не са добре приети на територията на България. С други думи, нашата гранична полиция си вършеше добре работата. Отричате ли работата обаче по случая и на Давутоглу и Ердоган? Интересна теза да ви по този въпрос. Не знам вие откъде имате информация какво прави Давутоглу. Е, от премиера Борисов той каза, че трябва да благодарим на Турция за това, че не е определено, не пуска определено, това обаче дойде кога? Това дойде преди съвсем наскоро дойде. Mm-hmm. Все пак, нека да отчетем, че повече от година границата е най-слабо атакувана и най-слабо преодолявана, най-малко преодолявана, отколкото всички останали граници. Може би да има причина министър-председателя да благодари на турската страна, може да има някакви договорености. Аз нямам информация. Аз знае едно, че си ги карат с рейсове от летището в Истанбул и си ги караха, докарваха ги до границата по на няколко километра и си ги пускаха. Така че, но знаете, за че да мога да ви отговоря... Ги връщаме. Също така пък ги пускаме да минат и през наша територия. Неща, които да не са официални, но ги знаете, така, тъй като сте от региона и точно казвате само, че знаете. Слава Богу, голяма част от тях ги връщаме. Да, връщаме ги, след което те пак не ги пускат и така. Няма как да стане. Там се вземат ини мерки, не искам да влизам в подробности. Така че същите, които са преминали втори път да не минат. Бием обаче по границата. Много това добре. И вие го признахте. Не съм го признал. Вие го казвате, но ако е така. Е, връщаме ги. Как ги връщаме? Нали? Да ги връщаме доброволно. Значи, съветваме ги учтиво. Повече не дейте да минавате. Показваме това. Трябва ли да паднат визите така, че, с турски граждани в Европейския съюз? Въобще не ме интересува похвата, който използват наши граничани. Въобще. Мене ме интересува тук да не се изсипват десетки, стотици хиляди това, което става в Европа, Македония, Гърция, да не се изсипват, защото те всичките ще се натоварят нашия бюджет. За да не се случва това, Турция постави условие. Едно от тях е да паднат визите за турски граждани в Европейския съюз. Вашата позиция. Смята ли, че това трябва да се случи? Българският премиер също е защити в Брюксел, така че ми е интересно мнението. Значи, българският премиер трябва добре да се разиграва картите. Аз по никакъв начин не съм привърженик на Турция в Европейския съюз. Напротив, аз съм от организаторите на този референдум, който беше проведен 2010 година. С голям успех събрахме 350 000 подписа, не на Турция в Европейския съюз. Това обаче очевидно ще се случи, поне така казват всички анализатори, тъй като от Турция зависи това, каква вълна ще има емигрантска. Ако ви интересува мнението на един неанализатор, никога не стане това нещо. А не знам кои анализатори четете и слушате. Тези, които са кани от околните, да ви кажа доста... Така ли? Да. Голяма част от тях са арабисти, които са запознати с теорията. Няма да е лошо да се смените гостите и да отворите вратите за някои хора, които имат по-различно мнение. Да, по-различно мнение. Аз обаче да знае да се противопоставя на премиера, защото самия той застава за тази идея. Какво е казал премиера, че той е за облекчаване на визовия режим? Да. Че България ще застане все пак на тази страна, да отпаднат визите за турски граждани, защото Турция играе сериозна роля в това да няма голяма мигрантска вълна в Европа. Ами, то по принцип Турция няма проблеми с български визи, както знаем. Да не говоря за турските граждани с двойно гражданство, също нямат никакви проблеми. Така че най-големия сериозната пречка или сериозният проблем не са визите. Проблема е приемането на Турция в Европейския съюз, защото тогава, знаете, с отпадането на границите има и много сериозни рискове. Част от някои български области, цели области би казал,
да бъдат припознати, притеглени по икономически начин и така нататък. За сега Турция няма никакъв шанс, и това категорично го казвам, Турция няма никакъв шанс да стане държава членска на Европейския съюз. Този въпрос въобще не стои на дневен ред. Стоят само визите, обаче, затова към тях ви водех. Визите, те се вълнуват от визите за Германия, за Австрия, за другите държави. Само да кажа, че зрителите ни, ако искат, могат да ви зададат въпроси. Виждате изписани телефоните, така че можете да попитате Валери Симеонов. Въобще това, което трябва да признаем това, което е доброто, това, че България е най-малко натоварена. И трябва да не търсим причините винаги вън от нас. Имаме си наши сериозни основания да бъдем горди. И това са две основания. Първото, че имаме ограда, каквато никоя друга държава няма. Вярно, че не е завършена, но се строи усилено. Този процес го следим. И второто, че нашата гръшна полиция така пипа добре. Полицията. Кажете, след като пипа знаете добре работата, граничната полиция, да защо здраве тогава не изпълнявате исканията, които поставяте? Защо вие като част от управляващото мнозинство подкрепяте ли тези мерки за урязване на техните социални придобивки, които излязоха? И значи, трябваше ли да излизат сега преди след изборите всъщност? Категорично не одобрявам протеста на полицейските служители, но говоря не от името на Патриотичния фронт, говоря от името на едната основна партия, не в себе. Не одобряваме, не смятаме, че полицията трябва да се превърне в рекетьор, в който се превърна, и не смятаме, че обикновените граждани, основно жителите на София, защото и аз бях потърпевш, трябва да плащат цената на техния протест. Цената беше тежка. От другата гледна точка и бягате от проблема. Това е, което се прави напоследък. Проблема е, че едни хора, от които вие сте доволни, граничните полицаи, например, заплатите им повече няма да се увеличат, защото тези 2% клас прослужено време повече няма да се начисляват. Проблема е, че вместо 30 те ще имат 20 дни отпуск, при положение, че работят на ненормирано работно време. Одобрявате ли тези мерки? Абсолютно одобрявам. Няма такива филми на ненормирано работно време. Специално при границите си имат твърде смени. Така че, ако ще говорим за граница, дайте да говорим за тях. Второ, защо всички служители ще имат 20 дни отпуска, те трябва да имат 30, всички полицаи, включително и чантаджиите. Значи, основното ми несъгласие с техния протест е това, че хората, определени като администрация, които реално нямат, не изпитват неудобствата, тежестите на една дежурна служба, на граничната служба и така нататък, те също ползват абсолютно същите привилегии. И основната част от протестиращите са точно от тях. Пак смесваме нещата, господин Симеонов. Ясно е, всички казаха, администрацията не иска да е с привилегиите. Аз не виждам полицаи, които да излизат на протест, защото администрацията не я се ползва с привилегии. Те не излизат да протестират, защото чантаджиите ще им се намалят привилегии. Те излизат да протестират, защото техните заплати няма да се вдигнат. И затова ви питам, вие одобрявате. Казва, че няма да се дигат техните заплати. Това няма такъв. Имайки предвид 2% клас прослужено време, което иска министър Горанов да отпадне. Кажете ми някоя друга държавна служба, на която всяка година с 2% да им се дигат заплатите, независимо от това дали са се вършили работа или не. Защото нито една държавна и частна фирма не прилага тези 2% клас прослужено време. Да чуем зрителите, защото отдавна го държим. Не, тук става просто автоматично вдигане. Отдавна държим. Зрители, заповядайте, слушаме ви. Валери Симеонов ви слуша с вашия въпрос. Добър вечер. Господин Симеонов, аз съм български гражданин, данъкоплатец, и по тази логика би трябвало и аз и вие да сме работодатели на тези полицаи, нали? Добре, по тази логика аз съм един от хората, които до днешен сме си мълчали, които сме пострадали от кражби, вандалства, без значение. Тук не говорим какъв е произхода на тия кражби или вандалства. Не, нито ромски, нито турски, нито никарагуански. Кражби и вандалства. Следователно, ние ако искаме да се оплачим и ако ние искаме да протестираме, къде трябва да отидем да протестираме? Дали при вас пред парламента или да търсиме патриарх Вартоломей или пред римския папа? Защото до ден днешен нито един политик не чу нашия глас. И до момента всички медии заглушиха този глас. На всички нас, които сме пострадали. Ето аз питам съвсем резонно. Вие сте част от управляващата коалиция. Съгласни ли сте да чуете нашия глас? Съгласни ли сте да чуете нашите предложения, които ние бихме могли да дадем, като пострадали от полицейската работа в кавички? Благодаря ви, лека вечер. Как се казва, само не ни казахте, но няма това значение. Добре, другата гледна точка. Факт е, хората не са доволни като цяло от работата на полицията, която обаче е ръководена от началници, да не забравяме само. Така, този ваш зрител просто не следи действията на парламентарната група на Патриотичния фронт, затова чука на
не на отворена врата, а там, дето врата няма. Борбата срещу битовата престъпност сме се заложили в нашата програма и няма друг да е направил толкова за тази минала година, точно за борбата с битовата престъпност. Направили сме редица съвещания с цялото ръководство на МВР и на ДАНС и сме постигнали разпределението на униформените в малките населени места. Което беше далече, да, това беше една от 7-те точки, при която поставихме ултиматум. Искам да отворя една скоба. Не сме от управляващата коалиция или коалиционно мнозинство, както вие казахте, просто защото ние подкрепяме програмата и когато не се спазва програмата, която е приета в началото още на управлението, ние сме против. Така че не ни слагайте в този кюб, ние не управляваме, ние нямаме министри, ние нямаме областни управители, умишлено ние сме извън властта, за да бъдем свободни в вземането на своите решения. Тоест въпросът за това патерица на ГЕРБ не е актуален, така ли? Това е изтъркан лав, лишен от всякакво основание, мисля, че времето го показва. И нашите действия също. Защото нито гласувахме 16 милиарда дълг, нито подкрепихме така наречения плосък данък, нито редица други фундаментални за властта въпроси, ние бяхме против. Да, вижда се, но на кого да се оплаче, на кого да се оплаче господина? Ами, ви правилно казахте, можеше и на Вселенския патриарх да се оплачете, ако искате, може да се оплачете и на вътрешния министър, но можеше да направите и друго, можеше да се присъедините към контрпротеста. Защото виждам, че общественото мнение, което вие изразявате, то е и моето мнение, което е, че с тези си действия полицията погази закона, което е недопустимо в една правова държава. Не може този, който трябва да спазва закона и да отговаря за неговото спазване, да го нарушава. Да, и никакви оправдания, обяснения, като те, които госпожа Костадинова се опитва тук да пробута, не минават. Чакайте се, има различни гледни точки, вие го знаете много добре. Всеки проблем има две страни. Заедното на вашата гледна точка, вие два пъти изразихте позиция, което не е добре. Това никак не е вярно. Не е здравословно. Аз изразявам позицията на тези, които протестират все пак. Нали, трябва да се чуят и двете в студиото, иначе само вашето ще кажат хората, че вие само да си говорите каквото искате. Човека беше прав. Всички медии изразиха позицията на полицаите. Никой не даде думата на тези, които... Съвсем не е вярно. Избягваме лични позиции. Заповядайте, слушам ви, господин Симеонов, с вашия въпрос. Добър вечер. Ваню Минчев съм от Бела Рада, Видинско. От Бела Рада, пак ли? Да поздравя господин Симеонов. Ваню Минчев, поздравявам господин Симеонов. Браво, тази вечер ми харесвате. И основният въпрос беше, трябва ли Турция да бъде приятел с Европейския съюз? Абе, Бога ми, че не вярвам Господ. Ами Турция не е европейска държава, тя няма територия, има само 3% европейска територия. И съвсем друга религия, съвсем други ценности. Добре. Какво приемане в Европейския съюз? И говорихме друго, не за приемане в Европейския съюз, а за премахване на визите, но благодаря ви. Виждате, поздравиха ви, защо така реагирахте комунист? Ами защото Ваня го чуваме в всички директни студия на телевизия Скат. Познате. Намерил ви е тогава. Получил е в канал 3. Просто за първи път дойдохте при нас, защото е наш така, добре познат зрител. Добре, още има обаче. Ама да запазим за малко. Да. Позволете ми само да задам още един въпрос, който ще е свързан. Разбрах за това, че сте против протестите на полицаите. Кажете ми обаче как оценявате изборите. Те очевидно ги признахте, че за Патриотичния фронт са неуспешни, но за вас... Ами като цяло за мен те са повратна точка в развитието на демокрацията, колкото и да бягаме от тази дума, но България все пак е в групата на демократични европейски държави. Обаче тези избори показаха едни отвратителни процеси на тотално влияние, не казвам само купуване. Избори под влияние, под натиск, на две нива. Едното ниво е контролирания вот, при който всички форми на натиск от държавните и общински служби и учреждения се прилагат, а да не забравяме, че те са в ръцете в по-голямата част на управляващите, което им дава възможност да манипулират, да упражняват натиск върху служителите, върху техните семейства. Ма и вие сте от управляващите. Не. Подкрепяте програмата. Втори път грешите. Не, подкрепям програмата. Подкрепяме програмата, която... И като виждате, че има нещо, което не ви харесва. В която сме вкарали 80% от нашата програма на Патриотичния фронт. Затова я подкрепяме. Имаме неща, които не подкрепяме. Голяма част от основните неща не ги подкрепяме. Вече да не повтарям. Да, така че от управляващите... Ще кажете, но ще наречете управляващи, като дойде тук Радан Кънев, като дойдат от АБВ някой, ние не сме управляващи. Повтарям, нямаме министри, не сме взели участие в областните управи, не сме взели участие в агенциите, никъде нямаме хора. Така че ние не сме управляващи. Ние сме се запазили своята принципност, праволинейност и възможността свободно и независимо да се определяме нашите решения. Затова гласуваме против, когато решим.
Сега, добре. В случая има ли смисъл да коментираме за Турция? Да, прави човека. Това са няколко сериозните аргументи. Турция да не бъде приета в Европейския съюз. Има и други такива, но не мисля, че това е темата. Не, това е темата, да чуем следващия зрител. Заповядайте с кратък въпрос само, че защото и на мен ми останаха още няколко. Давайте, слушаме. Добър вечер, госпожо Костадинова. Добър вечер. Хубаво отворихте темата за изборите. Двата ми кратки въпроса са свързани с тях. Ето, моля господин Симеонов да отговори, да даде така кратък отчет за катастрофалните резултати в София. Как е ориентиран той към тези 1,5% на достойния журналист Силвия Трендафилова? И втория ми въпрос, да каже, не трябва ли след тези грандиозни манипулации, машинации на ГЕРБ, те да се разграничат от тях и да се обявят като опозиция в парламента? Благодаря за чуване. Благодаря ви. Колко бърз беше зрителя ни. Давайте бърз, за катастрофалните, да. Катастрофалните резултати в София, което е факт, между другото. Така е, да. Въпросът е защо? В София се представихме много зле. Така да се каже, стигнахме до своя санитарен минимум от праволинейни симпатизанти и членове, които ни подкрепиха, на които все пак искам да благодаря. Съжалявам за този нисък резултат, но искам да повторя, че тези избори бяха повратна точка. Те бяха, може би, вече демонстрация на това, че са абсолютно овладени технологиите на въздействие и на формиране на гласи в избирателите. Механизмите, фактически, тази технология, започнах да я излагам, това е натиска на държавните и на общинските предприятия и върху служителите, а те представляват, фактически държавата и общините са най-големите работодатели. Нормално те да имат най-голямо влияние върху хората, които имат някаква работа и не желаят да я загубят. Респективно и върху техните семейства. Абсолютно нормално. Особено на местни избори. Това не виждам, никой не го очудва всъщност. Втората група, върху която те могат да влияят държавата и общината, това са всички фирми, които са свързани чрез обществени поръчки, чрез търгове, чрез изпълнението на някакви обекти. Върху тях също се влияе изключително мащабно и сериозно. Но да не пропускаме и това битовото ниското ниво, което пък беше овладяно от кретенския закон, избирателен закон, който продължава да действа в България, особено с тази си клауза за преференциалния вот. Там се събуждат най-ниските страсти на всички кариеристи, които с плащане, с заплашване, с молби, с кандърми на съседи, на колеги, на приятели, родини, успяват да постигнат повече преференциални гласове за себе си. По този начин разширяват подкрепата за партията, избутват се на по-челно място. Но аз питам, къде е тук политиката? Къде е борбата на идеи? Къде е борбата на идеи? Ги редите. Нали, като ги редите, редите тия, дето са така по-заможничките по-напред в листата, тия, дето могат да помогнат на партията, дето са помагали. Няма такива критерии. Повечето случаи така се редат листите. Дали той ще си плати да му гласуват, или вие ще го наредите, защото той е по-близо до сърцето на някого или до профайла? Които станаха общински съветници, в НФСБ хората се редят по отношение на първо място на тяхната принципност, идейност, честност и преданост на тази идея да поставиш интересите на България над собствените. Защото ми се скарахте за личното мнение, но за Силвия Трендафилова само искам да потвърдя, че това е наистина един добър професионалист и колега журналист. Сега ще ми се скарате човек, ли пак за личното мнение? Но не само тя, значи аз мога да давам пример за всички области, където имаме общество. За Силвия специално искам да отбележа, защото е колежка журналистка. Да. Има бизнесмен, но дайте сега за следващия въпрос, който е доста важен, тъй като вие сте председател на една временна комисия по енергетика. Излизат съобщения, особено от днес, КТ Подкрепа предупредиха, че ще има режим на тока и стачки. Според вас, възможно ли е това да се случи и трябва ли да бъде разрешен този заем, който да тегли български енергиен холдинг, за да покрие дълговете на НЕК? Трябва ли да бъде разрешен? Първият въпрос, стачки, не знам дали ще има, но режим на тока може да има. Щом КТ Подкрепа казва, че се готвят стачки? Имам особено мнение, няма значение. Синдикатите не винаги правят това, което казват, но няма значение това. Лошото е друго, че режим на тока може да има, тъй като няма достатъчно подготвени терени за въглища, така наречените разкрития на ТЕЦ Марица Изток 2. А ТЕЦ Марица Изток 1, ТЕЦ Марица Изток 2 и ТЕЦ Марица Изток 3 работят с въглищото от Марица Мини Изток. От Мини Марица. А те фактически са, тези въглища трябва да бъдат подготвени, да са подготвени, да се отнеме хумусния слой отгоре. Каква да е причината да няма достатъчно подготвени? Ами въглища? Не са се свършили работа до момента. Защо? И ние утре имаме заседание на комисията. Това саботаж ли е? Или не? Ами,
По-скоро некадърност с недобро управление на средства. Това не е за първи път, нали? Това не е зима за първа година, така че какво откривате? В общи линии тази година сме най-зле с подготвеното количество за изгребване и за зареждане на тецовете на въглища. Кога е много причината? Сме зле. Може би някъде към 25% от това, което би трябвало да бъде. Утре при нашата, в нашата комисия сме повикали ръководството на Мини Марица Изток, на ТЕЦ 2 и на АЕЦ, за да обсъдим точно проблемите на тези държавни предприятия и чия е вината. Значи вината е в занемаряване на служебните си задължения. Не е изпълнение на задълженията. От страна на кого? От страна на ръководството на Мини Марица Изток. Те се оправдават, че са нямали достатъчно средства. Нещата се завъртат и стигат до втория ви въпрос. Трябва ли да се тегли кредита? Не, не трябва да се тегли кредит, за да се плаща каквото да било на американските тецове 1 и 3, просто защото те имат да връщат на държавата над 3 милиарда. Какво трябва да се случи? Да се приватизира? Трябва да се при това, което не. Това, което сме предложили със законопроект още преди 3 месеца, да се прекратят дългосрочните договори на ТЕЦ Марица Изток 1 и ТЕЦ Марица Изток 3, тъй като те са включат в себе си огромно количество непозволена държавна помощ. Сезирана Европейската комисия, чакаме и техния отговор, но докато чакаме, поне можеше да ги приемем този закон, да им спрем договорите, да спрем да губим по 300-400 милиона. Ли, защо не ги приемете? Вие сте част от мнозинството сте. Ще питате някои други. Да убедите вашите партньори. Не можем да ги убедим. До този момент, 3 месеца, включително съм водил 3 разговора с министър-председателя, с присъствието на министър Петкова. Винаги се намира някакво плаващо мнозинство, което да подкрепи. Не, не се намира. Защо не може? ГЕРБ ли са против? Реформаторите? АБВ? За момента нямаме позициите на Министерството на енергетиката. Имаме уклончиво, по-скоро отрицателно мнение на Министерството на финансите, което не е добро начало. За този законопроект. Какво каза премиера обаче? Премиера, какво да каже премиера? Разгледайте ги по министерства и чакаме още становището на няколко министерства, но времето минава. Ако се приеме този закон и се прекратят договорите, те ще имат да връщат на държавата за всички години преди това надвзети пари и няма да има нужда да им плащаме каквото и да било. Добре. Освен това, когато те не продават скъпия ток, цената ще спадне. Може да спадне. И няма да има режим на тока. Ама май ще има пак, нали? След като имаме подготвени. Няма нищо общо. Знам, че няма нищо общо, затова ви връщам на там. Добре. Не, аз не ви давам. Защото ми говорите някакви панацеи, някакви лекарства на всичко. Отговарям ви точно на въпросите. Защото ми казвате, че няма нужното мнозинство, обаче ето вижте Волен Сидеров, например, и неговата партия Атака подкрепиха промените в Конституцията на първо четене. Отнес обаче той и Десислав Чуков вече са обвиняеми за инцидента с магазинчето, само да кажа, при който търсеха наркотици. Моля ви се, нещо не са търсили, отиша за пляни да правят скандали. И слушайте ми въпрос. Да. По-важно е, кой сега ще подкрепи промените в Конституцията на второ четене и да не се окаже, че няма мнозинство. Защото Волен Сидеров ще е сърдит за това, че му взеха имунитета. Волен Сидеров има за себе си 11 народни представители, които се събраха само когато се гласуваше неговия имунитет. Аз до сега не съм виждал повече от 1-2, да не говоря, че повечето време през седмицата няма и никой там. Така че не зависи приемането на Конституцията от тези 11 гласа. От кого зависи? От къде ще съберете 180? 160 гласа са достатъчни. Грешно изчисление. Оказва се, че на второ и на трето са нужни 180. Нищо подобно. Нищо подобно. 180 са нужни за бързото приемане за един месец. 160, 3 месеца ще приемем пак. Добре, въпрос обаче на юридическа справка, доколкото знам с 180 ще бъде интересно. Нищо подобно. Последно, защото минаваме към една много важна тема. Вселенският патриарх Вартоломей и неговите претенции към българската страна. Знаете, че той беше тук, получи орден Стара планина от президента Плевнелиев. Позор. Позор е. За какво, да, за какво този с гланцираните изрази, ето го пуснахте в началото, за какво му даде Стара планина? Разбра ли някой от българския народ, за какво дадаха на този Вартоломей или какъв беше, не мога да му си спомня името. Бартоломей или не знам. За какво му дадаха този орден? Какво значи вселенски? Ми той е, какво да ви кажа, той е началник на една малка губерния там в Истанбул. Между другото, той, доколкото имам информация, аз имам точна информация, е полковник от турската армия, с офицер от резерва от турската армия, полковник чин. Какъв е той, че въобще да получава български орден? Какво е направил за България? Какво е помогнал, какво е допринесъл? Няма никакво основание. Това е една значи, президента не изпълни нашата препоръка, не прие нашето предложение да награди с орден Вълкан на Хамбърлиев, който простреля
при една нощна сделка, на границата. Да, схватка на границата, край Гурдово, то не е точно на границата. Трима човека срещу 52-ма или 53-ма с убития. И те, въпреки всичко, не са избягали, не са отстъпили, успяли се да ги задържат, успяли се да ги блокират, нали, прострелян. И те вместо президента да го награди с държавна награда, той награждава някакъв си бърдат дядо от Истанбул. За какво? Добре, благодаря ви за този разговор. Сега ще разберем защо е бил награден всъщност и какви са претенциите на патриаршията към Българската православна църква. Останете с нас, много интересен разговор започва само след минута.